Здравейте на всички, аз съм Дулгейм и продължаваме с Скай за кампаната на Doom Eternal епизод 18. Тук някакви тайни има ли, бе? Ще аз как бързам да продължавам напред. А тук е синия ключ. Ще да го изпусна, бе, майка! Или? А, не, то май те първо. То те първо се взима, бе. Да. Аз съм забрал нивото. Да продължавам епизод 18, мисля, на Кайзер кампанията на Doom Eternal. Или 19, вече не мога викаем. Така че продължаваме с свинщините. Представям си в този епизод какво ще стана. Как си мета играта, защото се стресирах. Така, чай да изчакам малко да зареди. В това ниво, чай да само представя колко време ще снимам. Колко почвам, добре, 8.5. Да бъг си мисълта. В това ниво се открива третото тайно ниво в тази кампания, брат. Така че... не бе! Защо ще спамиш свине? Ще ме сцепат. Аз за чука ги мъча, затова правим това, брат. Чака. Тага. Така, изкрати ги бързо. Какъв е тази пейн елементъл, е, майка? Ще ме сцепат, брат, бъжката. Извинявай, гей. Тук се размяха на колосъм. Чакай, размахо е маймула. Размахо, защото тук не очаках да има битки, бе, брат. Това е тук е за нагоре. Това ще ми вземе живота копела. Гледа за малко. Пускаха. Аба, аз пъвам в околото, не мога лоем. Взимай костюм. Брат, защото е тежко. Тук е китайни има ли? Не мож. Айде бе! Вече е пазен на костюм. Не мога ги фащам тия лайна. Тук как се взима тази точка, бе, брат? Я чек. Айде. Некви... Некви... Шаш ми! Сте ми направили, не мога лайм. 4 точки, тук заложително трябва да се апгрейдне. Дошо! Чай, брат. О, да. Това е много важна точка. Че... като ги убиеш... замъзе и дават къдъв. Чой, стой сега. Някакви други тайни. Само пропадам аз, бе. Като някакво куче. Опа! Брат, качи се, бе! Я че съм някакъв супер, а къде не се въртим тук, защото мислих, че да ще попускам. Да, тук сега е синия ключ. Его, сега ще видим какво ще стане тук. Кога деме, че хей се довело! Ооо, ще има нещо тежко, брат! Нещо върховно ще има тук, е! Едновременно двата... двете гемии не съм имал. Ооо, изкъртване! Чака! Те са ми без край патроните, бе, жулембиги, бе! Смеликът ненормален, бе! Като ненормален ги смеле, бе! Освършиха ми! Тага! Изкъртване! Качваме! От това е! Така! Да не ползвам пак командата за невидимост! Бах тизорите, не ме сцепвайте топки! Шибани топки! О, така пак е лигавични говна! И ще ми взимат кръв! Тия киселини! А важно, че имам виш флекс! Ето като има зареждач на костюмах, нещо виш споя! Не бе! Два ли бе? Два ли бе, брат?
О, ще ме сцепат! Ще бъде сцепен! Две хрътки! О, дон! Дрона от съдбата! Тук как се разбирах, не знам. Yes! Ууу! Убивайте зомбите, бе! Чубих един, ама бе. Има надежда, топа и заби. Давай, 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 давай! Не се ослушай, брат! Нямам костюм. Нямам костюм. Бегай! А, от така не мога фан, мисля, че стане, ма. Кетите не са дала схема, брат. Yes! Yes! Много голем! Ще аз взема костюм, ще бъда сцепен. Така. Ще сцепен бъда... Стига бе, брат! Живее! Така, пържи го. Ааа, шума бе! А вие не знаете, то не се вижда от камерата, че имам 3 живота. Разбирате ли колко добре мога да става и си ги пазя като не знам какво, защото те първо ще има... Ние сме още, не мога да стигнем с рата на тази брат. Ще има толкова толкова ги мидича направо зам. И тука ме чака такова, да чава и дали отключвам. Как се вика? Допълнителен енкаунтър за точки. Леле, то е отключен, брат. Това нещо е отключено, ей! Леле, това ще има и една битка там ми предстои. Леле, брат, тука... Това да кажем? Първо ще предстоят с висши и върховенства в това ниво, преди да го приключим. Така че скоро няма стигна. Чак в другия клип ще е, вероятно. Трето тайно ниво. Така малко ракети за вкюс. Да, тук трябва да бегам през този коридор, ако ме нападат много свине. Така че това е малко пичено, да, не виждам тук, за да има невидима кутия да го блокира. Но тук първият, който се пои, трябва да го убия, брат. Защото нямам патрони. Мейминг. Чакай ме! Тия нали умират от деши, дават бронич. Ето ще го сръжу! Така, каме на бъй бидат. Тя не беше виша, не се води към вишите. Не ми даде пълен флекс. Аз пълен флекс. Тия вема метът брат ви чукове, тия нови. Гоблински маймиди. Стига. Ще бъде стиснат бе брат. Некой пържи майка си и ще го е. Така. Какви фини свине са, ще стане тежко изведнъж, убеден съм. Господи, бе. Ох, че ми ли, бе, брат? Живее! Ле, това ме шибал толкова леч. Чакай, брат. Ох, нещо. Върховно се поя! До кръвия мейкър, до големия чери, до големите перари съм, брат. Как се разбираха, его и кръвия мейкър ме паща. Ще се мре. Замахва. Замахва към Макс, че би тъжко. Чега? Бате, те два кръла и мейкъра ще се мреме, брат. Давай! Давай някой да дава, бе, брат. Тук се разбирах на кол съм. Те вече са нормални кръви мейкъра, а не чисто кръвните. Те са жалезни. Чека, брат. Давай. Чега? Ох, и прокълнати педераси чувам. Тук са някакви виши гиби. О, не, обладан. Обладан. Обладана батка с мечове. Те две ли са, бе, брат? Не, те са две обладани батки с мечове. Ооо, е тежко, брат. Чуй, брат. Тук ще се бре. Тук ще се бре. Тук ще се бре. Тук не знам как ще го оцелем, брат. Сега ще дойдат тия свини, ще умрат. Ще ме стиснат. Ей,
Подивели батки с мечове. Тук ще се бе много скандално, бе. Да, бе! Опай, бе! Пуцай, бе! Сега ще бъда стиснат! Абе, защо да му се фащам за пейна на ментала, бе? Какви са тия цигани, бе, брат? Много ми е тежко. Чага. Тя си паза плазмата за синята душичка. Как бега от майка си? Ще се стисна! Абе, качвай се, бе, брат! Забохо! Копъл, шучу мъ. Е, сега ще бъда стисна. Ще бъда стисна! Аз си знах, че е висша тази битка, а вие се базикате. Мислех, че е някакъв мой топ. Чукава. Така. Бягай на лека, защото е тежко. Добре, поне страх от пен на мен това. Е, ми диша и той газа. Къде сте, бе? Батки с мечове две. Това е безумно. Безумно дешо, брат. Напълно знам, кой ще ги правим аз. Тия. Свинищърци. Кръвна захар за виша. Чага! Нека че тази битка е върховенство. Не знам с какво да ги оправим тия. Ай, една батка така стига, ма чак па две. Не прекалявате ли? Абе, не ми блокирай, бе. Само ти ми трябваш, бе, брат. Така. Само ти ми трябваш. Тия батки са свърх притеснителни. Добре, прескочихме пеналщината. Чага. Има дрон, който трябва да ме стъпди заложително. С патронаци! Тук има научо! А, не, нищо това! What? Аз мислих, че някакъв бързък, бе! О, тук как мога да ги... Опуцвам. Ех! О, фанах дрона! Добре. Това тук също се много добре да им бегам. Аз забравих за него. Той портал е свърх вкюсен. Не бе! Аз бегам насам, брат. Също това не е добра идея. Не! Той е брат. Виза! Леле, не мога да влеза, брат. Леле, брат, тази битка ще ме докара на някаква психоза. Но тежка шизофренична аз, бе. Падува, не знам. Излизай. Излитай по-скоро. Пате, не замахвай. Май мънка. Махвай, че ми е виш. Чака. Айде, качи се, бе! Ще бъде сцепен! Добре, бавно и тактично ще успееш. Трябва да бъдеш мъдър. Как се бе казвал? Мъдър гуци и къв тия висши гуцилища. Добре. Сега сте пуцали, бе! С миндухи! Ех, тоя щит! Абе, как ще дойдеш към мене, бе? Замахо! Обръчката! Чака! Мета една профилактична бомба. Абе, какъв тома удер, бе? Имам ти бил си! Леле, колко ми е тъл! Бати, броди на балон! Бати, ще получа...
Лекъм шок. Тя това вело на човешко, а? Плане да ме оставите да убием омалявата батка, вие за какви се взехте, бе, ей? Аз не имам нищо, бе, брат. Как ще се справим с толкова педераса на време, аз не знам. Само начинът да се бега с кука, ей! Подкиселяване! Подкиселяване от манкебилс! Което мина в плойч! Не знам кой да убивам, бе! Брат, просто ми е нож! Много ми е ножичко! Тая битка е много мирш! Брат, няма да преживя тия мъки! Напрежението не е било по-голело! Ох, нямам патрони за шотгана, брат. Това е изключително дошечко. Не знам какво да прави. Почва да цикли! Пак. Няма да позволя. Ай, само ми едам! Няма да играя долу, ей! Вега, че аз имам 3 живота, бе. Чай, бе, бъди по-спокоен, брат. Имаш 3 живота. Тук мога ги дадеш като на топъл хлеб. Да ги раздадеш. Но това ако го миеш без дава на живота си Grand Master, брат. Казвам ви. Все още съм на ръб. Тая битка е нещо свърх бишо, е. Не знам. Не имам чук да имам бишо. Не знам. Как се справяш тук, обаче аз съм почти умал. Тук при манкибюса, ама се завинам, ако ще е кацирал джамия, бле. Така. Фибронираният барон е уникално да се завеш. Не! Фанах го, фанах душичката, брат. Много съм добър. Нах душичката! Чакай, брат. Брат, аз това ще го мием без умирачка, бе. Нещо да добрявам аз. Колко и да ми е тяжко. Значи забавам, че имам мародер, който ми души гъза. Но вено е на човешки тежко, бе. Както ви беше писал Радо, брат. Или Мадман. Топа мародер как бе 9 там като някакъв чакал. Давай! Ох. Тискат ме страшно и няма да стане. Просто не е възможно да дем на барона. По този начин. Йес. Добре. То мърде вен край къде е забил, бе. Което някъде е добре, не ме гони. И кръдката му е забила. Стига пуца майка си. Така. Ох, то микрофон не ми е добър. А как го преживявам, не знам. Чога. Их, тук ракета в лицето е много добър. Е, още една ракета в лицето, брат. Стига, бе. Какъв е тоя булшит? Чога. Бате, бронирания барон го бех забъл. Ще ме гони. С тия щитове не се спрехайте, ей! Казах ли му демидж на това? Айде бе, движи се, не се стисиш на финала, някаква тъпотива! Почти си минал битката! Тая! Продължава нови свине! Стига, брат! Ще поудем! Това е тази безкрайна битка, бе! Са един милион какамичета! И пак такива гоблинови свине! Това да се диша тука, бе! Добре! Поне висшия!
Ще ме изгриза. Това е висшия барон за бида. Така. Какво не ми е дое? Убивам! Момичка. Задавия ме. Аз па задавия фания. Не мога говорим. Брат, ще получи психоза. И с тия битки не знам. Не знам къде се намирам, бе. Челото. В челното мозъче на гуцинката. Тега. Стига, бе. Тия малки гоблинови свине не се слушат. Ей, минахме битката. Да не повериш. Аз па нямам патрони за тоя педал. Тага. Та битка е струвала БФДЖ. О, е, БФДЖ-то на цветя. Чакай, че леко съм откачил, брат. Кой ме стреля последно, е? А, още една гоблинова свиня. Виждам аз. И неква бейбед. Нали? Прилеп. Дай го там. Прилеп ме е дебнал. Така, вземи малко патронаци. Боже. Та битка струвала БФДЖ. Затова е толкова виша, бе. Леле, как се го имам. БФДЖ-то на цветя, брат. На жасмин. Не знам, а какво е, ама някакво спешъл БФДЖ. И две топчки имам вече, ама не стават за диш. Значи, виждате ли за какво говорим? БФДЖ от пето ниво на официалната игра и не знам кое от другата. Да, тук сме сега. Мога се наложи тук да се ползвам, ама аз ще се опитам да не се налага да го ползвам. Това да си дам животите. Тук да поставам говната, нещо лагва. Нещо ще го шибам, брат. Да, ми колко е хлип. Щава битка ме изкрити. Добре. Това е... 20-тина минути. Тук... Той е ключ и сега ще има върховенство. Обелез. Тук няма да се бида без битка. Нали? Нали бе? Или? Или без битка ще е тук. Знам, че тук има битка още една, но може и да не има. Може това майка ми е спестил, май няма да има. Така че аз по-скоро, щом отиваме накрая, сега ще ми изчакате да пръвя как се открива трето тайно ниво. Защото просто не си спомням. Знам, че беше нещо на финала. Обаче какво беше? Оди ми кай. Чай сега. Да видим, то се казва Армагедон! Значи нещо беше! Чуй малко. Да видя как се отключва. Тая гуцеблецка. Чай, брат, че много скипвам. Стойте сега. А когато тук напускаш картата с таймер, да, нали се взривява гнездото. Да. Даваш напред. Така. Айго, къде ме? И трябва да се върнаме след това. За трето тайно, ясно. Айго, портала, ме. Това е модерно. Модерен? Бълшит! Си пазиме за там БФДЖ-то. Оп! Сега... Дай тук падаме по това. Тига! Това ме яма! Чакава. Защо е зори тук къде има свиде? Аз не мога да разбър къв е това, боже. Това е. Пръскай сърцето. На свините. Така, а то после се пръска всъщност.
А, е тука, да. Тук се пуска гибилта и сега трябва да видим това. Как се вика? Как се открива тялото ниво? Да, то верно, че времето починава да тече. Леле, ще, леко ще сернем, защото ти ми... БФДЖ! Смели на БФДЖ! Това е! Копъл! Това е, защото се мре. Тук има такова. Буфто темп. Ще да лагва на копел! Брат! Кафето отират! Абате, аз няма мога да отключим, бе. Абе, явно ще си изхаба животите. С всичките цигани тук, ей! Его. Бягай! То ми е блокирал пътя, бе! Бягай, аз това виста! Хиляда цигани, бе! Той като го минаваше да открие телото, но нямаше никой. Брат, то няма... What? Аз ви казвам, че не ще пропусах от тази, поради че тук полета битки ги дел. Нищо не. О, леле, как пърда. Я си пропусал доста тайни, ама това е. Аз, брат, тайни съм пропуснал, бе. Това е имало някакво циганско, бе, брат. Я чай. Как бъде толкова, защо съм пропуснал? Сега тия, че на финала не ги убих, не ги убих. Не отричам. Ама... Абе, давай на пъти това. Ето го, Армагедон! Третото тайно ниво. Сега ще си пламаме късмета. Или го минаваме, или не го минаваме. То няма много варианти. Ако не го минеме, значи има шанс 5 пъти да го играме като първото тайно, а има шанс да го минаме като второто. От първа път. О, да. Това ще е нещо свенско. Файт се дава като Mortal Kombat, знам аз. Почва с камъни, ма имени. Така ли ме? Замахни. Замахло. Бега доп. Чао, бачи, тук ще е вишо. Тук я взема тоя. Флекс. Тук поне не лагва. О, имам чук, това е добре. Пак ли очи, бе? Какво това гнездо, което даже мига? Брат, лът! То мига с очилото си! Това ще ще ката еква пак голема, което ми допада. Катата е виж. Това че им чуш си стисват ашака в тази позиция, бе, брат. Тук много свине, бе. Я ползвай чука да е вие. Тега, обелен роб. Ползвай портала. Малко да те прехвърля на другата страна, че... Ооо, дай скандалната музика на думата, но... О, има кръв в мейка. Я го виж ти. Я бомбичка тук, не? Да не ме изшиете. На финала. Та карта хичина познавам, бе, брат. Но поема доста места за бегане. Ага, махай ти очи. Ако обичаш. Стара! Чакай, че откача от музиката, е. Абе. Тук е един милион свине. Просто виждам. Бълния барон, чувам и думам такова тирант. Става тълшко! Уууууу! Чакай! What? Мед кай ми се струва? Бате, тая лава пържи, бе, брат! Нова кака мичка има! What? То продължава с новите изори, брат! Не се спре! И това е! Ама не мога се задава. Това е много лошо!
Ще бъда изкъртен днес. Имам такова усещане. Дея би биш флекс, имам чук дея, ма. Тук има виш флекс, чака. Стелай, бичка! Че е неква виш. Неква друга я пай. Така. Всички се свиня на веднъж ли, бе? Има ми виш флекс. Сега ще го използвам на някой дебил, шот не мо. То няма де, всеки случай. Чакай, а това е такова гоблинска байбуда. А тук е тиранта, брат. Чакай. А та мичка зелена, брат. Не умира. Не мога се задави ми се тук. Тук преславате много добре. Да минаш. Уникално е, брат. Бате, тази битка може да я мине, ама да не се... Да, бе, това е друга мичка. Някаква зелена. Кибер како демон! What? Това бе е някаква виша нова свиня. Кибер мичка! Стига, брат! Бе, как ми се завира тиранта до мене. Добре, че тази карта някаква голема да се бега. Защото ще се мре. Това е нормална мичка. Абе защо не мога ги задавим, бе? То дойде тука, ще се мре! Я го замразявай то, обичаш! Бате, на един живот, имам един само живот. И вземат ли го и него съм замидал. Трябва ми малък педал. Нещо трябва да сръжа. Абе, сега ще си го върна, защото... Нема да стане така лесно да ми го вземат. Неква мичка ще ми го взима тук. Как ми върва на хулалата? Аз съм ходещия по лава, брат. О, тука не мога да се кача. Леле, колко ми е тежко! Влизай в портала. Видиш, защото ми е жестоко, брат. Тука добре. Тука добре, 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 добре. Тук ги поразкатах леко финно. Как ще им дойда в гръб на циганите? О, то портал не работи, сега го закъсах. Е, сега го закъсах. Закъсах го. Закъсах го. Като вече още им флекс. Утрошко, брат! Обиждаш толкова е. Е, само мир. Леле! Това на късмет тук го взех, бе! Абе, на късмет оцелявам, бе! Ей! Тия върховенства! И очи ме пуцат отгоре. Още и батката, че нямам кръв! Е, какво ли в гръб? Зле, тая битка е трошка! Бяга, бяга, брат! Защото не е било по-бишо. По-бишо гуца не е му. Смени малко, защото не мога. Така. Гоблинската маймуна дава бронч. Така. Чупи ти очи. Ле, има буфаща душичка. Буфна май точно тиранта, брат. Това е безумно. Да, буфната, защото ми ходи някакво много бързо, брат.
Нещо ми потичква тук то. То бърц. Чакай, бъд. Болеца ми потичква. Добре. Не ми дай, бронич. Леле, брат, минахме битката, аз съм невероятен, брат. Значи, си да съм надолел. И може би има би доза късмет. С мен, въпреки че два живота ги нема. Така мега кръвната захара. Така, ще дуга да пропускам тук. Нещо вкусничко. Значи, Рамагедон го минахме. Въпреки всичко. Еми, това ще е днешния епизод, хора. Тираме фар комплекс. Така че... Горе-о... Ма насрата на играта вече. Може би. Така че... Ще се видим в следващия епизод. Беше много тежко това, не е ни от този клип.